Opa, opa, opa. Lepiej se. A Matuka... Няма нищо, како няма нищо. Бежа скръчимо. Айде, нека да спи. Как бе си сега това? Thank you guys. Виж тук е Мания. Ако я разреши да помажа. А ти да Айде, влезе готово. Айде с всички чичаки. Айде сега след аз да искам с всички. Бажака, Витя има микрофона. Дай ми микрофона там веднага. баба.